Скъпи приятели, дръваме се старата столица на Велики Тързав. Това е археологическия комплекс. Южната крепостна стена. Там бялото, това е банята. Тук е голямата базилика. Входа, който сте заплатили от музея, важи и за тука. Нищо не заплащате. Има доста посещаемост. Добре, че днеска времето е такова прохладно. Приятно е за посещение. Духа топъл вятър, умерен. Това представлява дворцовия център на столицата Велики Преслав. Когато е бил неразрушен през 9-10 век. Това е и плана. Източната порта на вътрешния град. Разкопките още продължават. Където е изграден с организация. Дебани има казарма. Патриаршия дворцов център, владетелска църква. По същия начин, както в Плиска, почти същите камъни, те са по едно и също време почти изградени. Това е малко по
по-късно. Ето е източния ход спорта, 10 век. Докато там в Плиска бяха нещата 7-8 век. Това е тук. Ако някой не си е заплатил билетче, от тук може да се вземе и сувенири. Това е QR кода. И сувенири предлагате, нали? Вътре. Сувенири тук могат да се закупят. И хода е колко? 7 лева е редовният билет за пенсионери и за ученици. За пенсионери има намаление. 7 лева е билета, приятели. Това е билетният център. Съвсем удобно е. Спирате до пътя. Тук може да се вземете напитки, разхладителни, кафе. Както направих аз. Вижте къде са качили чак. Туристите, които разглеждат дворцовия комплекс, правят си страхотни селфита, снимки. Така, приятели, това беше от и продължаваме към ресторант Панорама. Надявам се да ви харесало видеото. Иска, може да го посети. Съвсем на главния път е. Благодаря ви за поддръжката на канала, за лайковете, подписвайте се. Светът на батката, ще има още видеото. Това беше всичко от старата столица Велики Преслав.